всички, аз съм Стивън и сега ще снимаме поредица на Assassin's Creed 1. Мисля да направи още поредици, ако успея да завършая. Моля да ме извините, че когато преди правих клипове не ги довършвах. Всъщност не съм сигурен дали и този ще мога да довърша. Затова извинете ме. Но аз ще пробвам да довърша поне тази поредица. Дано да ви хареса и... Това е. На тази Assassin's Creed са много трудни контролите. Не знам с кое се отбиват атаките, но като науча ще ви кажа, ако някой мисли да си е тегли, защото аз мисля да играя Assassin's Creed-ките поред. И ако мога, ще продължа с поредицата, защото аз обикновено по Assassin's Creed не съм толкова добър на мисии, но не знам на някои мисии какво трябва да се прави, се провалям. Затова, когато я играеш, ще гледам клипове и като намеря какво трябва да се прави, ще продължиме. Ама за сега можем да продължим, можем да започнем поредицата и така. Добре. Тук между другото има много асасини. Обикновено орда на асасините виждаш като той или мене, има и малко по-различни костюми. Ама обикновено те не са много потайни, те така могат да се разхождат из града. Не знам точно той какво трябва да му правим, да го следвам ли какво, защото аз изобщо не съм сигурен. Просто ходя. Добре, сега ще пробваме да стигнем до местоположението, без да ни убият, ако е възможно. Защото ние, ето, виждате, един асасин мина покрай нас. Между другото, това както казах за дали ще ни убият, не знам, защото защото не съм сигурен дали е възможно да ни убият. Не знам защо го казвам. Значи, само да ви предупредя, когато си изтеглите, контролите, пак казвам, са ужасно гадни. Може да някои хора да им хареса, защото те не са играли Assassin's Creed. Но мен са ми много гадни, когато примерно цъкаш десен бутон, т.е. тичаш, аз това си го знам от старата версия, вече играм Black Flag и когато стигнем до нещо, ако мога ще направим поредица. Но за сега да ви кажа, когато цъкам десен бутон, нали, това къде трябва да се скача, трябва да цъкаш и Space. Между другото и това е замка на асасините. Ето вижте, има знамето на асасините. Наистина е много красиво за този период от време. Не знам колко дълго ще е клип. Ще мисля да го направя малко кратко, защото последното ми клипче беше много малко памет. Извинете. Много слаба графика и доста голямо време, затова не ми се чакаше и трябваше да я направя с по-слаба графика. Извинете. Това е моят приятел, ето и той е асасин. Между другото, когато имате мисии за говорене, вие можете да ходите, ето виждате ме и вижте. Този прилича също като на Дезмонд. Направо малко нереално си направо да прилича също като на Дезмонд, а не малко по-различен. Но някои хора казват, че не прилича на Дезмонд сигурно и няма проблем. Всеки си има мнение. Разбирам, той точно какво има специалното на тия асасини, че имат собствено кралство, но управляват по принцип си и така. Обикновено асасините са голяма група от хора, които един човек може да избие цяла армия. Виж колко е въоръжена. Но той асасин тук, нашия чек, нищо не мога. Вече като е под моя ръководство, защото аз още не знам как се играе. На туториал не показаха нищо за бой.
Аз нищо за изхода на атаките и такива. Това е доста лошо. Фък. Между другото, извинете, ако ми спре клипа или има някакъв бъг, така лак, ама просто имам с една много слаба програма Fraps. Просто нямам друга програма и така. Ето това е създателят на Ордена. Наистина, когато не помня точно какво беше стало с асасините и защо вече са толкова малко, преди бях толкова много. Оцелели, май ги беха превзели някой и с те се разпилях по различни държави, градове и континенти, ама няма тия. И има някакви, които са се отказали, излезе костюм, това го казвам от Black Flag. Не разбирам какъв е смисълът да ги слушаш без да можеш да превъртиш това. Нали да превъртиш видеото на мисията, не това да превъртиш това къде говори и такива. Защото така много скучно. Мен ми се гледа както от цигин говори. Извинявай. Между другото, филм, но просто не мога да се сдържа много бързо се нервни. Затова ще се упражня повече да напсувам. Поне не повече, да се опитам да напсувам в клиповете. Ето вижте, нашия приятел е ранен. Не разбирам какво ма става, какво ти става, бе. Харесах играта самото и мой приятел Ники. Велислав, който е от нашото училище, седеше до мене. Не знам, че това не ми интересува, просто исках да потвърдя от приятелите ми, където гледат клипа. Също така мисля, когато свърша, ако свърша с тази поредица, да направя някой клип на... не знам. Всъщност мога да направя клип. Добре, нямам никакви идеи на какво ще направя клип, но ще измисля по-късно, когато спра клипа. Мислите ще са малко, защото нямам много време. Аз ще трябва да ходя на училище, да си даме подаръци и такива. Между другото, всеки, който гледа този клип, искам да ви кажа, дано да ви хареса, това трябваше да го кажа от началото, извинете, дано ви хареса и не забравяйте, ако искате да гледате още мои клипове, които са добри. Маля, какво станало тук е? Фък, я се пребих. Какво станало тук е? Мали! Чай, тук са измрели. Али, пич. Това бил бабушка, бе. Това бил асасин. Да. Ще трябва да ги спасим. Тия така е. Мама има война. Да! И тия сега ще отидат горе, ние трябва да се строиме. Те тук долу. Ще отидат на пътеката, ние трябва да се строиме, ще скочим, ще бутна едни дънери и ще падем в тях. Аз гледах само първата мисия, липна част. За да видя каквато игра, да е интересна и такива. Дай да видим то. Така смяна оръжията, добре, ясно. Най-хубавото тази игра е, че сега имам всичките видове оръжия. Eagle Vision. Може аз дрезъка се пуска тук е. Много съм зле. Пич. Извинявайте, че не мога нищо да им помогна. На играта щеш друго да бяха направили поне защита. Фък. Ето тук е.
ние се пазим, бе. Аха! Добре, вече ми сванах. Съвсем се пазиш като другите, просто... Майка ти, така е. Ей, ти къде е скапано? Нема бие жата, бе, тук. Ай, падна ли да, бе? Къде се пазиш? Тука е! Нема прибия, я така, не по-иска да се пазиш, мали колко съм зле. Трябва верно се научим. Когато ме бият. Ще не че ме, че тръгна, че ме избест. Къде ме скачам и аз съм умник. Е, тук мога. 6 лева. Ще стане малко по-преки път. Не хубавото е, че той асасин е много як. Виждал съм го и преди на ония мой приятел, той го имаше, първието Assassin's Creed. Буквално асасинката тук си е много яка. Не мога биеш, бе. Ей, мен, не така е. Как ме го уде, майка ти. А, тук се е бил. Ага. Значи цъкате десен бутон на мишката и лев и правите фап. Нали някаква такива номера сбиване, не мога точно да мисля. Защото аз не знам, често не мога да намеря думата, как се казва. И така, сега тук вече атакуват. О, лъже, сега сидите много бегат. Сега май ще се върна към тялото на Дезмонд, а не, бягаме. Добре. Бързо трябва да стигнем до колата. Ето. Не виждам. О, кой да иде? Да, ясно. И аз трябва да прекачвам с тук. Буквално играта е много... не е много трудно да е, ама не е никак лесно. Някои хора ще кажат, о боже, тази игра е бати лесната. Е да, защото те знаят какво да правят. Аз не знам. Буквално момента ли игра е доста трудно. Малко не разбирам ти какво толкова правя. Да, ето. Да. Къде го убиват мангалите? Това е батиганото да убият. Майко, да поняри цалка ви избия си. Много е дразники. Сега че фанчук ще ги избия. Защото аз ще падам с едното. Добре, малко се държа странно. Да може да се го забелязали. Вече падам! Тук скочим и да пребием. Най-обичам да се бием от тази игра. Добре. Да, колко ти може да издържа толкова нависоко. Пуснал е! Пич! Фък. Самичък.
You'll have to go ahead without us. The ropes there will bring you to a trap we've set. Бати буклуците, тъмън те Bring са death upon our enemies. се строиш капания кръг на това. Или там не знам какво. Много ме дразни кога те така, толкова чарави и ще падне точно по това. Да, скача се. Тя направи. Па те ти мрът, де! Играта е доста хубава. Може да се закупите от Steam или да се изтеглите от Замунда. Аз от Замунда, де. Защото съм в криза. Шит. Обикновено играта... пак казвам. Обикновено играта е... трудна. И не ми се вярва да ви е много лесно, затова не ви препоръчвам да я теглите, ако първо не сте изгледали клипа или не знаете добре английски. Много съжалявам, че не бех снимал отскоро, просто аз нямах никаква програма. Добре, човече граждан. Да. Забавно. Много кифка пада растех. И после те ще ме фанат и аз ще фанса. His force is broken. It shall be a long while before he troubles us again. Tell me, do you know why it is you are successful? You listened. Were it that you'd listened in Solomon's temple, Altair, all of this would have been avoided. I did as I was asked. No, you did as you pleased. Те сега са Alec has told карам me of the стойно, че ме arrogance you фан. displayed, your disregard for our way. Те гледате, че това е малко, What are you това doing? ще е само There are един геймплей, за да ви We are покажа nothing if we do not abide by the каква Assassin's е Creed. самата игра. Three simple tenets, which you seem Мисля to forget. скоро да свършвам, I will защото remind пак аз съм на училище. First and foremost, stay your Те blade казвам доста скоро ще свърша, да го Боже само тия си. Да, все едно да... as I Нали не е много голям клипчето, но пак казвам, като надърят слаба графика Why did you kill the и old доста man дълго inside the клипче за temple? мен, 32. He was Ама аз знам, че в другите не е He did not дълго. need to die. Примерно е като на Disc Bass TV, то на The Forest беше дълго, Humble your heart, child. но после Tear it from you with беше и my с own hand. слаба графика. По-силното над моите. The second tenet is Затова that which трябва gives us доста strength. силно да Hide in го plain sight. апгрейдна. Let the people mask you such Моя that you грешка, become one with the свикнал crowd. съм. Трябва доста силно Because as I hear it, you chose to да expose yourself, drawing attention е before нивото you на struck. графиката, за да виждате по-хубаво Worst of all играта. your betrayals. Това ще пробвам колко с много по-силна Its meaning should be графика, obvious. за да можете да Your виждате actions must идеално. never bring harm upon us, direct or indirect. Yet your selfish act beneath Jerusalem placed us all in danger. В свободно време Worse ще still, се you пробвам да brought the снимам enemy to по-чак our тази игра. home. Every man we've lost today was lost because of you. Искам да поздравя Ник Рисол, защото той Truly I am. не Cannot начилище. abide a traitor. И вчера не беше. А и най-хубавото е, че искам да го поздравя, защото той ми Indicate otherwise. даде една от най-хубавите игри и най-спаващите за мен. Вече търся някакви бузи, такива тенски, подобни на играта. На Assassin's Creed, моя грешка. Намерих едни фьючери на Desmond. Ще ви пратя линк, колко може да се купите. Различни неща на Assassin's Creed, ланчета, ланчета, ще там. Всеки неща и като ви хареса, си купете. Само да ви кажа, че как да го кажа, все едно доста скъпо е там, американски пари, но може да го купите с лове. Затова много се радвате, че ще имате някакъв късмет, който има да си купи
нещо готино, защото аз нямам късмет. И така, ето сега с Дезман така нещо правиме и мисля тук да е краят на клипчето, само да видите какво става тук. Защото аз точно не знам, аз никога не съм играл, дано да е нещо готино нещото. Аз стига с това редима, бе! Шит, фу. Много ги чувам. Man, I can't even change my clothes. Боже Господи. Не мога точно да чуя тези какво си говорят. Ота. Яко. Дрънкат си там нещо, да я го знам какво е. Извинете, че съм намалил звука доста, но едно момиче ми каза да си намаля звука, защото аз не се чувам. И така, жалко, че... Извинете, че се качвал, забелязах, че загубих абонации, много съм за других абонати и сега се извинявам, че не съм снимал отдавна. Сега ще пробвам да снимам по-добре, т.е. да снимам по-оптимално и ще пробвам да снимам по-често, а не по един месец. Защото аз снимам вече през 2 седмици снимам. Затова толкова ще гледам през активните дни, когато мога. Аз ще снимам на тази игра или някоя друга, която съм започнал поредица и трябва да я наваксам. Трябва да започвам да излизам по-често. Шибал се. Между другото, който иска да си изтегли, ще има линк в описанието и We're done for today, Mr. Miles. I suggest you return to your room and get some rest. Да съм сигурен кой ще иска точно по тая игра. Разбира се, защото знам, че вие искате някакви по-нови и тия, но аз бих избрал първо да играя тази и да ми стане ясно как се играе. Или поне малка част, защото дори и другите може да е за играта, но тази единствено има туториал. Затова аз първо бих гледал някой клип, бих избрал какво ще правя с тази игра. Разбира се, има много начин да играте, да снимате, правите поредица, добре също добре. Или просто да си изкефтят някой. Не знам какво ще решиш. Решите. Yes and no. Ей, той химикак на моя, I моя was не. supposed to be one, Еми да but I химикак. ran away from the farm when I was 16. Химикак. Farm? Yeah, that's what they call the place where I grew up. The farm. Like Ама Messiah, I вярвам, че guess. така тъпо Only not so, графиката, ама... creepy. Не, всъщност не е особено тъпа. То прилича на Дезмон, About 30 of us living, графиката изобщо не е лоша, як се. Why? thought my I parents buy were just it, crazy you know. hippies trying to stick it to the man, you know? My dad was always going on about our enemies, how they'd be looking for us, how we'd have to be prepared. No one ever came. Nothing ever happened. Why'd you run away? I could never leave the compound. You have any idea what it feels like being trapped in a place, knowing there was a Would you whole come on, world out there I'd Tablet? never get to see? Don't you miss your parents? No. As far as I'm concerned, Боже, they аз weren't my нищо не parents. разбрах от They това. were Само my и нас boys. снима I was някакъв their клип. prisoner. It sounds like they only wanted to protect you. With all that's happened, Добре, сега като се върна в стая, свърши клипа. I didn't mean to dredge И- up the past. it's all right. Това ще Gives me за something to днешния think about. геймплей. Try and get some sleep. От утре We've got a правим long day ahead of епизод. us tomorrow. Да, от утре може да го направя. От утре ще направя епизод, дано ви хареса. Добре, абонирайте се, благодаря ви, че гледахте клипа ми. Пишете в коментарите, ако искате. Дано ви харесва клипа и айде, чао! One life to live, so here we go.